Опит номер 2. Багов майката. Where did you go? Ама сега добре, на втора със средна газ и стана. Да бе, защото ти долу, като се дигна и край. Изгуби сцепление. Изгубихме сцепление, изгубиме све. Where did you go? Као салтовата. 5 метра страни. Добре, хубаво падане. Това е падане. Това е падане. Пати, кой ми каза, че това е тегаво. Падаме на гръб, на врат, на кръст, на крака и сме на мотора. Не, чукай, аз мисля, това там е по-гадно горе. Да. Ама като за първи път. Спуснем още един път. Ма нема, много път ни чака да го е. Нема да се мориме толкова. Where did you go? Нема, казах, че го качвам на салто. Да го направи. Еми да, аз държим на думата. Сега натам или надясно? Еми трябва от тук да излезнем и да фанеме надясно, да излезнем на към пистата. После и там да побиеме малко уния пътеки. После нагоре. После нагоре, че ни се ебе майката там. И она као в люлин. Ема бе. Това, че калта нагоре, че ни измори много. Аз това съм го стил да снима, да го е. Стил съм го да снима.